Аз съм Гешто Беги и както виждате в момента сме в третия епизод на нашия Ultimate Team. Това е отборчето. Купих Дмитрий Пает, Хари Кейн и Кристиан Бентеке за около... не спомням точно. Повнигах малко отбора. Ще гледам тези, където не са рерните играчи, да ги правя и тогава вече ще гледаме много по-такива информи играчи да се търсим. Такива, така да продължим вече. Така. Играм срещу Копенхаген. Използвам екипа на Панетиакос. Няма кефът. Вчера, както знаете, качих 2 епизода, днес ще кача само един. Защото нямам възможност. Кача 2. И давай. Тера ги биме. Избъгнато там в края, бе. Добре, този матч някакъв бък се получи. Тяхните играчи изтъргат само в края. Техните само в края се движат. Добре, аз този матч ще го спра, нещо бъгна тук. И така бих с 4-0. И сега сме към следващия матч, се пренасочваме. Той ще е срещу Лестър. Ето го, създата на Лестър, Джейми Варди. Много ми харесва момче. Изключително много искам да го имам в футбола си. Махрес. Той 73 ли е? Не ли вече един от Лохюнд? Махя. Казах. Professional. Нема ке веди от думите, черните екипи като Power. Те снимат. Сигурно то Джейми Варди кралицата го и позлатила. Тя вкара такива голове. Пак се извинявам за предишния матч, че така знам, но нещо греска с сървърите. Айхи. Как ни е вкара, бе, Кейн? Кейн. Как да вкара? Такъв шут, как ще му го вкараш? Пак се извинявам, че толкова... Нали... Я знам. Много не говоря, но просто съм съсредоточен в играта. Не искам да правя такива равенства и загуби на срещу такива слаби отбори. Предимно е това. Паралино. Arriva Benteke. Скота купиха Бентеке. Цак. Айде, хари. Така. Сега като ми им тая такова, няма да подсилвам нищо в отбора, ще оставя така и ще събера малко пари да купя кой добър играч. Когато излезнат
фотота. В принцип не обичам много да отварям пакети, защото там шансовете си на 50 са падни 3 яки. Тъй, че нямам записи пакета в Coins пак. Още не знам да си купя нали за телефона. Преди време един приятел ми слагаше Coins в акаунта, обаче той в Германия. Не че в Германия. Не. Ти научи ли си, че играеш на компютър? Да. А? Да. А? Георги? Извинявам се пак, че спрях клипа, просто там в момента баба ме дразни, пак се извинявам, че влезна в клипа. Както виждате, загубихме с 0-1 от Лестър. Гол Варди в 87 минута. Много лоша работа, но какво се направи? Значи трябват ни 3 мача с победи и 2 с горе-долу. Така че продължаваме напред. Съм да кажа, че понякога ще играя извън такова. Извън кадър, защото няма смисъл постоянно да играя в кадър, защото тия ако играем ще ни трябват 500 епизода, че да стигнем дивизия 1. Това така ми е много по-лесно. Играя малко извън кадър, извън кадър, в кадър. По-интересните мачове ще ги заснимам. Но като е този сега, примерно, такива мачове вече няма да бъдат заснемани от мене. Но не знам, може да прекъснем поредицата. Не знам. Вие коментирайте отдолу дали искате още да наблюдавате клипове на поредица на FIFA. Ако не искате, пак казвам, ако не искате, просто аз мога да я спра, защото тя няма достатъчно гледанията. Тя има едно... Дори не събирам до 30 гледанията пък. Да, верно, каналът тук почва да се развраства в момента. Обаче няма как просто да... Нямаш гледанията и каналът да ми се разраства. Пак вече от една година, да, беше защото аз не качвах клипове. Но сега почнах пак да качвам и това този потенциал, който имаше в началото. Но не знам. Кажете, този клип събере повече от 30 гледанията, продължавам напред. Или, да, 20 или 30, между 20 ако събере. Да, иначе не. Иначе няма да продължавам с тези клипове, вече няма да има смисъл. Аз да правя и те после да заминават тези клипове. И така. Сега в момента паятцата, така да оживим, паят към Бентеке, но това е края на полувреме. Дали ще има победа в този матч за Малбърг? Ще разберем след края на втората част. Така, Фелайни се опитва да вземе някакъв бълък тук, да даде фал, супер. Хари Кейн не успява да отнеме тази добел коре, Сако, Хари Кейн към Фелайни. Той вижда Бентеке, страхотно измъкнат тук Бентеке, Кристиан Бентеке, ще успее да прескочи вратаря, да, успява да го прескочи, но не и да го. Така. Днеска измълчвах един бивш мой съученик да ми продаде старичевчено, че да мога да имам някакъв як играч. Но той не щеше момчето в каква града се от Харкин. Не ще. Го къпил за повече пари. Той за една вечер направи целият отбор на Ливърпул. Той за една вечер направиш отбора. Пак аз тук, братко, вече 2 дена играя, пак още съм да визето, защото ги заснемам тия клипове. Трябваше да снимам, да играя аз малко извън кадър. Стигна интересната част вече там.
5-6 дивизия. Много интересно. Ай, Сако. Те вярвам, Сако. Браво е, Сако. Браво. Браво. Много и прекръстих си отбора 3-69. И така, Сако прави в 68-39 минута 1-0 за малък отбор. Също някакви бълъци. Някакви смешни. Само дето толкова време трябваше да им вкарам. Кембъл към Бентеке. Спята да се смъкне. Пас към Хари. Виждате той горе стартирали от Димитри Пает. Пас към Пает. Но той не успява. Бентеке дали ще стигне до тази топка? Не. Стига, но твърде късно. Кембъл към Хари Кейн. Хари Кейн. Хари Кейн. Хари Кейн овладява. Шут! И гол на Хари Кейн. Мисля, че е 85-та минута. Съм много сигурен. Това прави 2-0 за моят отбор. Не, 80-та минута. Прави 2-0 за моят отбор. Харито. Сако. Към Бентеке. Той към Глин Джонсън. Той към Кембъл. Джо Кембъл опита се да потърся Бентеке, но не успява. Димитри Паят го преследва това. Така, Джо Кембъл. Чия какъвто остан. И това е краят на матчът. Както и краят на този клип. Абонирайте се, харесайте, коментирайте, за да може да се разрасне нашия канал и да наблюдавате още клипове от мен. Това беше всичко от мен. Чао и до скоро!